Трактора преди и днес след модернизиране Т-150-220 конски сили 100% възстановен и надграден в ТОС Добрич, 100% сменени части. Сушата голяма, всички спират, в полето работи само Т-150. По-нисък разход 50% от другите с датчици, няма електроника, лесна поддръжка, най-добри за българската земя. Нова ръчна спирачка с 2 броя мембранни камери осигурява неподвижност на трактора преди да се нагати въздух в спирачната система. Кабина комфорт с климатик, без шум и прах, с парно, серво, нова инсталация. Монтирана настойка, увеличен просвет, скоростна кутия под кабина. Лесно обслужване, филтри, клапани, лостове. Здравето най-важно. Т-150 окачено на 2 полурами, ресори и амортисори няма друсане. Всички други окачения на цяла рама оставаш без бъбрици. Цена конска сила 4 пъти по-добра. Предлагат трактори втора ръка без гаранция преди наложителен основен ремонт, който остава за купувача. Машина готова за работа с гаранция. Възможен лизинг. Това, ако не е най-икономичният, здрав и на сметка трактор за работа, не знам кой друг да е.